Вие сте с централните новини на DCTV в четвъртък, 20 август. Добър вечер, аз съм Кирил Кирилов. В началото да видим какви бяха акцентите накратко. Жестока буря наводни Пловдив. Местната полиция официално има нов директор. Проблеми с ученици от Столипиново заминали в чужбина. Жестока буря с грамотевици и пороен дъжд се изви над Пловдив. Всички автомобили и целият наличен състав на Пловдивската пожарна са мобилизирани в града заради силната дъждовна буря, която се разрази малко след 16 часа. Това съобщиха за DCTV от противопожарната служба. Част от техниката отводнява обществени сгради, болници и детски градини. Останалите автомобили са ангажирани да изтеглят закъсали превозни средства на булевард 6 септември, пътен възел Скобелева майка и булевард Гладстон, по който има закъсали над 15 коли. Вижте подробностите. Тежко е положението по булевард Марица и в подлезите на Баня Старинна и Централна гара. Има сигнали за запалени трансформатори, един от които е в близост до кръстовището между булевардите 6 септември и Руски. Заради бурята много домакинства са останали без ток. Най-сериозно е положението в район Централен. Екипи на ИВН работят по отстраняване на повредите. Паднали дървета и клони има на улиците Тракия, Колоездачна и Жан Жорес. Няма информация за тежко пострадали граждани. Всички налични екипи на чистота работят в най-поразените от бурята участъци, съобщи директорът на общинското предприятие Иван Стоянов. Той заяви, че за краткото време огромното количество дъжд е задръстило колекторите. Това е причина за гейзерите, които са бликали по голяма част от големите булеварди като Санкт Петербург. Според него има необходимост от време да се изтече попадналата там вода. Стоянов отрече обвиненията, че причина за наводненията са били запушени шахти. Пловдивският апелативен съд отмени мярката за неотклонение домашен арест по отношение на Милан Дивеков и постанови задържане под стража. Припомняме, че 24-годишният пловдивчанин уби с автомобила си мъж на пешеходна пътека в Пловдив на 12 август. Случаят на шумя, след като в специално писмо на главния прокурор Сотир Цацаров до вътрешния министър беше разяснено, че при задържането на Дивеков полицаите са действали неправомерно, включително не са взели алкохолна проба и тест за наркотици. Информация на Ралица Дикова и Стоян Станчев. Прокуратурата обжава решението на Пловдивския окръжен съд, който постанови мярка домашен арест за Милен Дивеков. Според прокурор Николай Божилов, задържаният се е движил с автомобила си със скорост 90 км в час на пешеходната пътека на булевард Въпцаров, която е осветена и не е имало дупки по пътното платно. Според справка в полицията от 2009 година до сега Дивеков е извършил 13 нарушения, последното от месец май също за превишена скорост. За мен това е един отделен криминален случай, извършен пълна предпазливост. Оттам насетне кой какво формулира като изводи, нека да стъпи на обективната установка. А тя в делото е достатъчно ясна. Има справка за всичките му нарушения. По делото са назначени медицинска и автотехническа експертиза, които се изготвят. Разпитани са четирима свидетели, те твърдят, че автомобилът се е движил с висока скорост. Издирват се още двама очевидци на катастрофата. Искам всичко да завърши по най-добрия начин и съм обещал на моето семейство, че ще докарам всичко до край, да го видя в затвора виновник. Мярката домашен арест се изпълнява в село Болярци. Дивеков е проверяван многократно, но нито веднъж не се е отклонил. След повече от час съвещание съдът реши да остави 24-годишния мъж в ареста и той беше изведен от съдебната зала с белезници. Определението на съда е окончателно и не подлежи на обжалване. И още информация по темата. Главният секретар на МВР, главен комисар Георги Костов, представи пред състава новия директор на областната дирекция на МВР Пловдив старши комисар Христо Расолков. Припомням, че във връзка с случая от 12 август до сегашния директор Пламен Узунов подаде оставка. Подробностите. Министър Бъчварова разпореди назначаването на нов директор на областната дирекция. От днес поста поема старши комисар Христо Расолков, до сега директор на Благоевградската полиция. Очевидно трябва промяна в организацията на работа. Очевидно трябва промяна и в системата за контрол над изпълнителския състав. Очевидно между хората, именно поради причините, които току-що изтъкнахте, има много сантимент и може би външен одит е едно позитивно решение.
Образувано е дисциплинарно производство срещу разследващ пловдивски полицай, който има отношение по случая. В хода на направената проверка от дирекция вътрешна сигурност към МВР по случая бяха разпитани общо 43 души. Вътрешният министър разпореди и цялостна проверка на работата на пловдивската полиция. Над 150 възпитаници на училище Найден Геров, квартал Столипиново, от началото на годината до сега са напуснали страната заедно с родителите си. Семействата заминават към страни от Европейския съюз за получаване на по-високи доходи. Проблемът обаче е, че не всички родители подписват уведомителни декларации. И на есен тези деца фактически се оказват мъртви души, алармира пред DCTV директорът на училището Васил Варгулев. За да се избегнат осложненията, преподаватели в учебното заведение обикалят по адреси, за чието обитатели имат информация, че ще напускат страната и предупреждават, че е необходимо да се издаде отпускно свидетелство. Наш екип проследи част от обиколките. Трябва да дойде в училище, да пусне заявление, за да издадем отпускно удостоверение за заминаване в чужбина. Добре, ще е предупреждено. Но трябва лично да дойде с документите. Акта така. За раждане на децата, личната карта. Да, и личната карта. Даже майче вече са записани децата така. На 3 септември почвали. Но това трябва да стане задължително преди да заминат за чужбина. Добре. Ще дойдат при вас, ще напишат някакво заявление там, което трябва да. Ще направят. Когато семейството замине за чужбина, много често това е за кратко и детето не успява да навакса пълноценно пропуснатия материал. В немалка част от случаите на ученика му се налага да повтори учебната година. Когато родителите заминават в началото на учебната година за 2-3 месеца за чужбина, след това се връщат. Това дете е пропуснал доста учебен материал. На него не може да бъде оформен срок. Налага се да вземе индивидуални мерки за това дете да мине на удължен срок или допълнителна работа с него с цел да се приключи успеха му за срок. Директорът каза още, че за началото на учебната година ще има 5 свободни работни места за преподаватели заради пенсиониране на част от персонала. Местата са по физическо възпитание, руски език, начален учител с английски, както и в подготвителна група. Варгулев няма притеснения за запълването на тези места. Част от идейния проект «Рехабилитация на ЖП възел Пловдив» беше представен от консултантска фирма, работеща за Национална компания «Железопътна инфраструктура». След ремонтите в Пловдив и околността ще последва и втора фаза, която ще рехабилитира железния път до Бургас. Реализацията на дейностите трябва да приключи до 2020 година. Вижте репортажа, който направихме с оператора Стоян Станчев. Основните дейности по ремонтите ще бъдат основно на територията на община Пловдив и малко на територията на общините Марица и Родопи. Ще бъде обновена и модернизирана съпътстващата инфраструктура, съоръжения и системи за електрификация и сигнализация. Рехабилитацията на отсечката между Пловдив и Бургас ще позволи на влаковете да се движат със 160 км в час, а разстоянието да бъде изминавано за около час и 45 минути. Ние искаме да направим възможността за пътуване на хората до всяка точка на България, където има железопътен транспорт, бърза, удобна и комфортна. Това на всички ще ни донесе по-добра, по-чиста природа, по-малко от нашите деца ще загиват по пътищата, по-малко разходи ще плащаме за магистрали, по-малко разходи ще плащаме за поддръжка и горива на автомобилите. Промени в рамките на града предвиждат премахването на прелезите и изграждането на подлези и надлези, както и комуникационно-транспортния пробив булевард Васил Априлов, улица Димитър Талев. Изцяло ще бъде демонтиран железопътния мост над река Марица и ще бъде изграден нов. Бетонният мост няма да се разрушава, но се предвижда разширяване на пътните платна. До този момент вървим в график с изпълнение на задачите. Дори ще направим опит да изпреварим крайния срок, особено в частта свързана с завършване на основните дейности по проектирането, анализите, формуляри за кандидатстване и така нататък. Първоначално предвидените средства за реализация на проекта са в размер на 321 милиона лева без данък добавена стойност, които трябва да постъпят основно по оперативна програма «Транспорт». Общинските съветници от кауза Пловдив са внесли предложение за отпускането на 52 000 лева за реновирането на църквите Свети Никола и Свети Архангели в Бачковския манастир. Средствата ще бъдат отпуснати от бюджета на община Пловдив.
По предварителни разчети, сумата, която е необходима за храма Свети Никола, е в размер на 50 900 лева, а за покрива на Свети Архангели трябват 1100 лева. Подробностите от Ралица Дикова и Георги Сарай. Предложението на съветниците от кауза Пловдив е входирано и ще бъде гласувано в Общинския съвет на сесията на 27 август. Лидерът на партията Георги Титюков е категоричен, че с осигуряването на средствата Община Пловдив ще допринесе за съхраняването на един от най-старите манастири на Балканския полуостров. Смятаме, че това е по силите на бюджета на Община Пловдив. Смятаме, че Бачковския манастир не е манастир от регионално значение, напротив, от национално, и втория по големина град в България съвсем спокойно би могъл да го подпомогне. Още повече в годините назад, знаете и за редиците инициативи на Пловдивския граждански клуб, за Желязната църква Свети Стефан в Истанбул. Покривите на две от малките църкви в Бачковския манастир са повредени и се застрашават ценни стенописи. Съветниците от кауза Пловдив са провели срещи с игумена на светата обител отец Симон. Той е представил количествено стойностна сметка и пълен разчет за необходимия ремонт. Искам да ви кажа, в последните три мандата, откакто с колегата Георгиев сме общински съветници, сме една група с господин Титюков, до сега няма предложение, което сме направили и да не е превърнато в решение. Общинските съветници допълниха, че имат уверението, че най-голямата група ще подкрепи решението. От ГЕРБ са заявили, че ще гласуват за. Очаква се решението и на останалите партии в Общинския съвет. Реформаторският блок все още не е взел окончателно решение относно подкрепата на Здравко Димитров за кмет на Пловдив. Това каза в Асеновград председателят на предизборния щаб на движение България на гражданите Димитър Делчев. Според него има оформено мнозинство във формацията. Но срещите и разговорите продължават, защото кандидатурата за кмет на града ще бъде определена не от местните структури, а от лидерите на петте партии в блока. През миналата седмица от реформаторския блок обявиха официално, че ще подкрепят независимия кандидат за кмет Здравко Димитров. Зад кандидатурата на изключения от ГЕРБ областен лидер застанаха 4 от 5 формации в блока. Единствената партия, която гласува единодушно против, е Движение България на гражданите. Тъй като е рано още да твърдим, че сме затворили този въпрос, предстоят преговори. България на гражданите има издигнати двама кандидати. Савина Петкова, мисля, която е нашия областен координатор, и Димитър Шишков, който е народния представител. Има възможност да се подкрепи Славчо Танасов. Разбира се, кандидатурата на Зико също е възможно да се подкрепи. Според устава на реформаторския блок е необходимо съгласие на поне 4 от партиите, а колебание има, посочи Димитър Делчев. Ако резултатът е 3 към 2, ще се стигне до арбитраж в столицата. Тогава решението ще бъде взето от специална комисия, която е съставена от лидерите на 5-те партии от формацията. Реформаторският блок по учредителни документи взима решение с консенсус. Ако не може да се постигне този консенсус, той трябва да се постигне на някакво друго ниво. Ако петимата лидери могат да постигнат консенсус, ако всички структури бяха зад определена кандидатура, нямаше да има никакъв проблем. Аз знам, че и в ДСБ има колебания. Депутата Нестимир Ананиев съобщи, че Движение България на гражданите продължава да настоява до 1 септември да се подпише коалиционното споразумение между партиите в реформаторския блок за общо явяване на местните избори. А сега отново днешните акценти на кратко. Жестока буря наводни Пловдив. Местната полиция официално има нов директор. Проблеми с ученици от Столипиново заминали в чужбина. Така се разделяме. Пожелания за приятна вечер. Следете и информационния сайт dcnews.bg. Лека вечер, дами и господа!